В навечерието на Международния ден на жената, община Казанлък спази традицията да почете казанлъшките художнички и техните творби, създадени през изминалата година. Повече от 25 дами от града на Розите представят общо свои творби, произведения от пъст, картини, графика и живопис, участват също натюрморти, пейзажи, фигурални композиции, които впечатляват със своите живописни качества. Художникът Ренина Лекова припомни за дългогодишната традиция на изложбата. Приблизително изложбата първата я направихме 2002 година. Тогава Лили Петрова отговаряше тук за залата. По нейна инициатива беше направена първата женска изложба. То от тогава до сега. А името на изложбата даде госпожа Дечева. Това е дамата, която тогава е отговаряла за отдел култура. Женското начало. Колко години става? 21 почти. И обновяването на залата, тази зала, понеже тя изглеждаше по съвсем различен начин, може би някои се я спомнят, започнахме и открихме с отново женското начало. Може би и това е било в основата, залата да е толкова вървежна, никога да не остава празна, винаги прекрасни изложби. Дамите творци на Казанлък бяха приветствани от заместник кметът на община Казанлък Сребра Касева. Радостно е, че има както доайени художници с дългогодишна история, така и млади художнички, които са на прага да започнат да правят и своите изложби. Поздравявам всички тях, пожелавам на всички да сте здрави най-напред, да имате много творчески вдъхновения, да продължавате да красите нашите зали, нашия град и всъщност в живота остава точно това – изкуството сътворено от вашите ръце. Главният архитект Иван Кирчев също поздрави казанлъшките творци. Да си пожелаем все така творчески успех и предизвикателства, които да посрещаме и да преодоляваме. По време на откриването музикални поздрави отправиха Станислав Бояджиев от школа по класическа китара към Народно читалище Възродена искра с ръководител Стефан Христов и децата от вокална студия Искрица с музикален педагог Стефка Денева. А изложбата Женското начало ще остане отворена за посещение през целия месец март.